Гошко, дай да бутнеме, бе! Гошко! Навъртел си десен и да удараш ето по един слог. Върти лев, лев. Лев върти. Дай лев. Карай, карай, карай. Леко, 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 леко. Ти се ебе мамата в Волгата. Не там, не там, не. Не, тук е канал, много дълбок. Връщай назад. Тук е, някой тук е окоп? Тук е окоп от войната. Его тук военният ще каже. Не знам, я не съм ни прил. Не е било по твое време. Чакай да махнем храстите. Баба, това я ли го изрови са? А, не, я. Какво за пебе, ради? А? Какво за пебе първо пускане, буквално? Ето тук от... От това дека е срещу мене. Тук ли? Тук е най-пробай тук. Не ме поднася си. Гледай, оня мунтиня. Цецко, пази се! Да, бе, да! Да, бе, да! Я сними Тимо. Е Тимо, бе. Да, ама не! Не става. Те, това место е най-лошо, че докарам булдозера да го изрине. Тук трябва да засилка му кай на това. Голата глава. Тимо, че поднесе от това. Дивако си е дивак, те това е, няма какво да му правиш. Тука трябва да мине, отдоле че мине. Дай. Оп, вратата. И пак се затвори. Ей, че кажеш. Отвори му се вратата, затвори му се. Еко, правиш отдоле ще мине. Булкажо включи двете и... Ай, я гледай, връща си го на джипа, а? Връща си го. На бавните и изключат път, да не го намерим това доле. Че втори път лева излезне. Потега го рукачи. Декам.
Ей тук на това. Може си иначе доле е кълно. Да отдай, че падна от това. Бръкни на улеко. Гледа то пияница какво гушна у шишето. Има. Пропалица, че те снимам, те пущим на Кръстанчо да те види. Не дай да не снимам аз. Да не снимам аз, да не стрелям аз. Тига бе, ей, пендал, грозен. Миндор, я върли камик по него. Че ложи го глава. Че ложи го. Не бе.